Такса битови отпадъци трябва да се изчислява на принципа замърсителя плаща, но за целта е необходимо Министерски съвет с наредба да въведе единна методика за всички общини, както е предвидено в Закона за местните данъци и такси, обясни кмета на Русе Пенчо Милков. Какво означава това? Целият потенциал на държавата да се събере и да кажат на всички общини 265, правете така, еднакво, за всички граждани. В момента през април излезе наредба на Министерски съвет, която просто изброи трите варианта за изчисляване нови на такса битови отпадъци, отмени се от закона възможността вече да се изчислява на данъчна оценка и прехвърлиха на 265 общини самостоятелно да си направят методика, което първо е като административен капацитет невъзможно, защото общините има и много малки общини. Второ, създава неравенство между хората, защото ще се приемат различни варианти и методики. Трето, държавата не задължи държавните органи, Национален статистически институт, Национална агенция за приходите, които имат информация, примерно за броя служители в една фирма. Аз не знам колко служители има в даден завод, а в Русе има много заводи. Каква такса битови отпадъци да се начисли на това търговско дружество, което на негова територия работят много хора? Според Пенчо Милков, нормативната уредба е социално непоносима, тъй като ще доведе до рязък скок в размера на такса битови отпадъци. Приложена наредбата на Министерски съвет от общините, правили сме изчисления с кметове от други градове и Националното сдружение на общините, би довело до такса битови отпадъци, която ще се повиши от рамките от 5 до 7 пъти на човек, което за мен е социално неоправдана цена. Това, което съм говорил с други общини, е, че те правят изчисления за гражданин между 120 и 140 лева на година на човек, такса битови отпадъци. В Русе тази сума съвсем така грубо излезе 128, т.е. пак сме в тази група, но 128 лева на човек, което реално за едно немалко семейство, в което живеят примерно и възрастните родители и внуци, това ще създаде една социална непоносимост и предпоставка за взрив на недоволство, което ти не можеш да в момента да обясниш защо е прието и защо в Русия едно, в Търговище или в Шумен е друго. Затова държавата трябва да преразгледа наредбата, смята Пенчо Милков, който я обжалва пред Върховния административен съд. Какъв е смисъл? В случай, че наредбата на Министерски съвет е оспорена от нас, това създава вече необходимост Народното събрание да направи тези промени, които Националното сдружение е формулирало. Ако ние не бяхме предприели тази стъпка, кучето си лая, кервана си тече, нова година бързо ще дойде и тогава всички общини с кълъпените си наредби въз основа на тези куци актове, трябваше да ви обложим по начин, който хората щяха да изреват на много сериозно. Пенчо Милков очаква и други общини да се присъединят към жалбата срещу наредбата на Министерски съвет.